Я изненади ни. Chained our hearts in vain, we jumped, never asking why. We kissed, I fell under your spell of love, no one could deny. Don't you ever say I just walked away, I will always want you. I can leave a lie running for my life, I will always want you. I came in like a wrecking ball, I never hit so hard in love. All I wanted was to break your walls. All you ever did was break me. I came in like a wrecking ball, I never hit so hard in love. All I wanted was to break your walls. All you ever did was break me. Came in like a wrecking ball. Yeah, I just closed my eyes and swung. Let me crouching in a blazing fall. All you ever did was break me. Yeah. Георги! Георги, вярно ли изненада? Много се радвам, че не си повлиян от Майли Сайръс. Напротив, това, че физически нямаш нищо общо с Майли Сайръс, направи твоето изпълнение на нейната песен много по-любима за мен, отколкото оригиналната версия. Георги, винаги съм искала да мога да изпея припева на Майли Сайръс, както ти го изпя. Супер беше. Благодаря. Става с тренировка. Георги, ти днес на сцената на X-Factor представи това, което аз искам да видя. Личност, характер, интелигентност, смелост, експеримент. Този експеримент беше изключително успешен. Браво! Аз знам, че ти можеш да покажеш много и още по-интересни неща и имам усещането, че самият ти имаш идеи за тях, как да се случват и ще бъдеш много полезен, ако останеш в това предаване. И да гласуваме Се това. надявам аз Искате наистина ли да заедно? споделя. Айде да гласуваме заедно. Да! Имаш 4 да. Георги с 4 Благодаря. Благодаря ви много. 4 дава в един глас, продължаваш напред. Георги продължава напред. Той е мега стабилен и му предстоят хубави неща в живота бебе, а на сцената на X-Factor нови предизвикателства и музикални задачи. This is Sparta! Беше супер. Много ми хареса. Оцениха ме. И съм, много е важно да кажа, че аз съм мега стабилен. This is Sparta!